Сериозно говоря. Ела да живееш при мен. Искам да живея с теб. И аз. Ела при мен. Премести се при мен. О, Лиам. Донеси си нещата. Разхвърляй козметика из цялата баня. Говориш така, сякаш е много просто. Така е, просто е. Нямам нужда от развод. Имам нужда от теб. Имаш ли представа колко си красива? Мисля, че да. Очите ти, носа ти, бузите ти, усмивката ти. Всичко бих направил за теб. Имам ти безгранично доверие. Да? Да. Тогава ме хвани за ръка и да вървим. Ела с мен. Искам, но... Хайде тогава. Да се махаме от тук. Да! Да! Лиам, искам да дойда с теб и да заживеем заедно. Толкова е вълнуващо. Целият живот е пред нас. Но? Знаеш какво мисля, знаеш какво съм си обещала. Да, и заради това те обичам. Значи ме разбираш? Ти си публична личност. Но имаш и личен живот. Много е важно за теб всичко да бъде в синхрон. Можем да се вмъкнем и да заключим вратата. Никой няма да научи, но... Ти ще знаеш. Да. Знаеш ли колко много млади жени се опитват да ми подражават? Аз добре те разбирам. Бях в офиса ти с победителката от конкурса. Не искам да изтъквам това пред теб. Не е заради теб, а заради мен. Израснала съм сред лъжи и тайни. Ти си прав. Ако компрометирам ценностите си, не... Обичам те. Точно такава, каквато си. Значи не ме мислиш за старомодна? Нищо подобно. Много си старомодна. Виж, аз просто не искам да отдам изцяло тялото си на мъжа, когато обичам, преди да бъда омъжена. Не става дума за правилно и неправилно, а за нещо, което има значение за мен. Знам, че много хора, повечето хора, не ме разбират. Аз разбирам. Ясно ми е на какво държиш и какво впечатление правиш. Това наистина ме измъчва много, но аз съм си го избрал. Всичко това е мой избор. Извинете ни, трябваше да позвоним. Защо? Къщата е наша. Аз тъкмо си тръгвах. Така ли? Няма смисъл да бързаш. Наистина стана късно. Ти се качвай горе, аз ще дойда след малко. Ще пиеш ли нещо, Лиам? Не, благодаря. Вече бях готов да си тръгвам. Днес вечеряхме много приятно с твоя баща. Наистина ли? Приятно? Да, за мен беше приятно. Вие как прекарахте? Хубаво ли? Да, добре беше. Да. Радвам се.
Тръгвам си. Добре. Скоро ще си тръгваме към нашия дом. Заедно. Какво правиш тук, татко? Синът ми липсва. Виждам, че Хоуп не е с теб. Не. Не съм си мислил, че ще бъде. Гледай ти. Не си бил само гений, но и ясновидец. Това е удивително. Слушай, трябва да си лягам. Отивай си. Кое е най-важното нещо в живота на мъжа? Не знам. Парите? Властта? Уважението? Най-важното нещо в живота на мъжа. Слушай ме внимателно. Е никога да не спи сам. Жените непрекъснато повтарят, че ни трябват само за едно. Дълг на всеки мъж е да не позволява да разберат, че са прави. Това е еднакво за всички. То прави от пещерняците крале, а в някои лоши сценарии крале от пещерняци. Това е единственото, което ни свързва с нашите първични инстинкти. Да, така става. Точно така става. Знаех, че ще разбереш за какво ти говоря. В ден, в който не си го правил, не си заслужава да си жив. Пак започваш. Знам, че според теб Хоуп си заслужава чакането. Наистина, заслужава да чакам. Няма нужда да се тревожиш за бъдещето ми. Ще се погрижа. Аз говоря за настоящето ти. А в момента, ако не греша, все още си женен за Стефи. Така. Обади се и кажи, ако продължава да се мутае с развода, да си довлече задника тук и да ти бъде съпруга. На вечерята Рич и Бил се разбираха изненадващо добре. Не се караха, не чупиха чаши, чини. Случайно да сте видели Стефи след обед, ние бяхме там и я видяхме с Рик. Всички знаем, че това няма да доведе до нищо. Опитваше се да накара Лиам да ревнува. Как не? Мисля, че даже успя. Съмнявам се. Лиам има вид на човек, който не иска нищо повече. Има още нещо. Той иска да заживее с него. Сега. Притиска ли те? Не. Нищо подобно, но... Той е прекрасен. Иска да се нанеса при него, да си разхвърлям козметиката из балята му. Виждаш ли? Не му се чака. Прави го по принуда заради мен. Това е мило. Да. Хубаво е. Да. Затова го обичам и желая още повече. Добре. Какво искаш да кажеш? Нали знаеш, че искаме да бъдем заедно, да споделим любовта си, но не можем. Да, и кой те спира? Съдът. От него зависи само документът. Нали в това е въпросът? Нима? Не е ли важно, че ти обичаш Лиам и той обича теб? Толкова е невероятен. Слушва се в мен, не ме притиска. Мила, той те обожава. Не разбираш ли? Какво се опитваш да ми кажеш? Смятам, че си достатъчно зряла, за да заживееш с мъжа, който те обожава и когато ти много обичаш. Няма ли да бъде непочтено?
Ситуациите се променят. Животът е такъв, трябва да се приспособяваш. Не, мамо, така е в твоя живот. Точно съм преживяла, за да знам, че когато почувстваш безсилие, трябва да спреш, да направиш крачка назад и да огледаш добре ситуацията. Явно има нещо, което не забелязваш. Ти имаш избор. Щом с Лиам се обичате много и искате да заживеете заедно, никой не трябва да застава на пътя ви. Говорихме се за това, наистина. Днес говорихме за това. Той разбира защо искам да чакам. Той ти е годеник, верен ти е, но все пак. Мамо, Лиам няма да ме притеснява. Той разбира и уважава решението ми, защото ме зачита.